una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. И какво ста хора, аз съм инвестимал в сървъра Mafia PvP и ще показвам една малка томбулка и моето развитие в целия сървър, нали? Значи това е, така се каже, главния ми хом. Тук така ще го сетна Set Home Home. Чакай сега. Del Home BB. Сега ще чуем до... Ей сега ида. Del Home Home. Ще го сетнем Set Home BB, защото дям. Set Home BB. Така сега. Бак. Значи, ако бях сетнал там Set Home Home, нямаше. Също ще да мога да се върна, но... Set Home Home. Да, и това е в момента сегашният ми хом. Защото в другия живее с Телфа, пък мисля, че ги преснявам, защото те живеят двама. Да, и това е хома. Сега показвам хомето. Така, да. И ще има една малка томбулка на 50 абоната, нали, щом ги събера. Която е с два мотора, един стак легове, една фулбрадва, 20 мафекера, 3 стака от блокове, нали, от голд блокове, 2 стака и 58 дъма блокове. Печели втория, а това е за първия, също само че тук с 25 и с 6 повече ключа. И сега ще покажа развитието ми като цялото. Значи, даже не знам къде има айтеми, аз поне сега съм много в този хом. Ели с хубавото се познаваме доста време, тук те си имаме едно дърт. В принцип това ми е любимия блок, защото нали е нищо. И то няма как някой да не обича нищо. Къде са итемите? Така, защото като гледам тук те няма нищо, никакви айтеми. Исках да покажа развитието. Всъщност не знам наистина къде са. На втория етаж. Така, тук си имаме enchanting table по-наблизко. Тук си имаме още някакви неща нагоре. Мисля, че... Така. Да, окей, значи това е нещо като някакви преградки. Може да спрям полшенки тук тъй. Аз може да не са някакви полшенки, така индърчестни и после ще го покажа. Така, имам много малко време. Затова сега искам да ви покажа бързо цялото ми развитие и не искам да става просто много дълъг клипа, защото няма да ви се гледа. Така сега ще покажа, тук има някаква къщичка, дето е доста якъм, тук те изглежда, че съколото не е стигнало. Тук е също още един етаж и тук е вече последния, който нали е доста як. Така да, покажах ви томбулата, но след малко пак ще ви покажа. Нали така ще разбера дали сте останали до края на клипа. Значи ще кажа в края на клипа как запишете, за да разберете, защото може би ще има едно малко тънко слове, което може би вие половината няма го направите, така че за това ще го има. Нали. Така, имаме си спалня, тук те изглежда, аз го видях. Така, тук те си има още. И мисля тази томбула да я сложа в чест. Не, мотора. Айде, всичко се прева. Не. Така, да, и значи сега ще ви кажа условията как се запишете. Чакай сега, пак ще питаме къде са итемите или нямаме. Защото наистина не виждам тук така айтеми.
Да знам дали да нося пич. Опа. Аз не съм била тук. Нищо, ако видиш клипа, ще разбереш. Ао правя томбола. Мъсъгаме за канала. Така е да видим тук ти в чета, ако стана нагоре. Добре, окей. Така това... Кафе канала Ева 10 БГ Р. What? What? Отворих много просто не мога, така че... Така, да. И сега ще покажа в другото хоме развитието ми. Така, хом бъла. Съм го сетнала, но принцип той ми е главният, така се каже. Така, ето го и него. Тук има още една томбола, която не е моята. 5 лева също ключове. Значи моята томбола е това. Така, тук сетове има, тук те мои честове са пълни. Така, това са моите. Нали, аз няма да се местя в оня хом, просто ще... Не знам как да го кажа, ще стоя нали там. И така, сега искам да ви покажа нещо, обаче ще направо ще дореса. Нека да кажем, че сега с малко ще качим. Сега една голяма изненада, която беше за Делукса, но той видя да се зарадва. Така, тя е... Надявам се да ти хареса любимият си свят. От тебе 10 само от нея. Задайте за Делукс. Така, да. И надявам се клипа да ви е харесал. Харесате се, абонирайте се и чао!